кажется, трябва да съм пенсия само от Nota Mouse и това е кампания с Картаген, но този път ще водя голямата кампания. Така, това представлява Картаген. Няколко градчета, като един град, всъщност два града са в Африка, един град е на остров в Сицилия, един град е на остров някакъв си, един град е на остров, а този град Кортида е в остров всъщност Испания, в Испания. Така, ще увелича таксите. Що на това за каквото рапа, кал на баум. Ще пишам от вас, защото знам, че той дава добри съвети. Аз така да сега повторя набал и ще опитам да покуча кампанията колкото се може по-бързо, защото да не мъча. Почвам ще започва с пътчета и ще увлича таксите. Това е задължително. Като път ще начала да приема цели остров Сицилия. Разбира се, защото... Не, не съм набал. Така. Сега този град... Дерикайт ще направя храм набал. Няма го ски, защото това ще върна генерала си, защото... Видам, като съм играл с Картаген, този генерал умира. А че съм мога да спря комиста в столицата. Което е чудесно. И ще пърши хода. Така, тук са един град на Сципионите, един град на гърците, които ще бъде, разбира се, прозет от Сципионската армия. Това е правилно буферни. Така, тук ще направя армия, защото трябва да се развивам, тук ще направя ферми. Опа, забравя се направя храм на бал. Така, Трапсус, тук ще направя ферми. Да, Трапсус, ако видяхме. Карали стена, защото ще ми трябва. Като вените, като всъщност тези. Не забравя се казват. Юриите ще нападат на града. Къде го видяхме? Палма. Тук няма никой да се наводи да отпъзваме този град. Ще направя хубава армика. Ферничка Кортида ще се нуждава от стена, защото ще ми трябва, защото ще имам огромен проблем с испанците. Както тук ще имам голям проблем с номендианците и цялото руско семейство. Цялото руско семейство ще накара юмиите, бурците и степионите. Тази гана няма по-полно, защото ви ще имам колко дни просто. Няма суса. Също, той също ще се почини. Така, верим. Какво го мога да направя? Съмисто съм да чакам. Ще направят нещата на Каралистка мога да правя. Ще... Какво ще продължи тя? Трябва. Това съм си и аз. Кортуда... Верим, какво ще каже Двайдера. Ванка... Мисля да на същия място е Верихайт, тук ще дигна такси, защото да попочавам повече пари. Защото аз съм Бойко, може да го спозволявам, съм адвокат. Защото аз съм Бойко, е шуйте, аз съм Бойко. Аз съм Бойко чуйка. Така, тук ще събера Мика, не знам защо го правя, но ще събера. Така, тук пръщам на всякъде кода ги. Така, ще се сключа, мирам дълго с... Като също тях може би не трябва ги посетявам, но все пак има някакъв мир между нас, защото ние сме си две странични нещо като племена. Тук ще направя ферми. Така палма ще направя... Мисля, да трябва. Мамо, като поистине, мамо. Добре. Да съм
стичка вече. Тук съм го направил. Нормална стичката? Добре. Така война, а не пъзмеди. Не пъзмеди са аз, не кърси, но видам са. Двете се възмеха империя. Империя. Така, о, че се разкова ще става. Ще не е ли на... Не. Добре, така, че ходя. Ох. Добре, почих на генерал, който е тук. Да, знам, по мен. Ще на... Ще тук на два грема на неща. Конюшна. Можем. Първо да се развивам. Мандиниците ме заплашват. Тази лека лисичка, която всеки няма нищо да ме направи. Моли да кажа, ще направя, ще подпиша един документ. Ще го предам официално. Кортуда ми е някакво друго, не знам, почита, но тези почита ще початат малко. Така, тук ще организирам след... Да. Карез, Трапсус, Карез, Витрия, Трапсус, като тега не видях. Добре, в Любилион вече имам добра армика, която мисля да изведа, за да нападна с Пионския град, докато се занимават с града на гърците. Добре, сега сега да помогна в никакъв случай. Разбира се, защото аз съм крадец. Така, сега ще тук видях една римска армия, която ще се изправя срещу мен. Но няма бъде, защото знам, че се спечеля и загубих. Някаква причина загубих. Много лошо. Не знам защо загубих. Не знам, но имах така хубава армика и загубих. Така, няма значение. Ще тук на битката много какво да справим. Така, все пак, като се мога стан, ето хана почина, разбира се. Тук ще направя така, тук ще правят. Така, като мисля да изпрача малко помощ в Сицилия, тук ще направя барака, защото ще ми трябва. Палма, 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 барака, не. Аз мога да кажа, че ще направя почта, защото се нуждава от тях. Тук му ще изпрача помощ в града. Ще ми трябва. На всеки случай. Така. Испанците още не са ме таковали, което е странно. Така. Така, този епизод тук ще приключи. Надявам се да ви е бил интересен. И надявам се да всеки е да се виждаме.